хотел. Мери! Никога няма не рече. Ще видиш, возиш, че го кача някъде в YouTube. Не, в момента камъка е на 2 метра от нея и тя се върти по гръб. Точно това да ти казах, че е нейната паня. Баш. Или че... Бати, знаеш каква е лъскала козината? Колко народ ме е питал? Чакай да я фърля. Even